Прокуратурата ще иска екстрадицията на руския хакер, който опита да срине сайтовете на редица държавни институции. Преди старта на политическия сезон, БСП с покана към партиите да обсъдят бюджета за следващата година. Спор за дърва е причината за полицейски екшен с взимане на заложник в Стражица. Доколко знам, са се скарали за една количка дърва. А жители на Централен Пловдивски квартал се вдигнаха на протест срещу изграждането на транспортен подлез на няколко нива. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Време за новините в 12. Здравейте, аз съм Методи Владимиров. Решаваща седмица за старта на новия политически сезон. Официално откриването на 48-то народно събрание е в сряда. Това ще даде начало на консултациите при държавния глава. Партиите обаче използват времето за извънредни разговори. След по-малко от час започва среща за бюджета в парламента. Въпреки че все още няма яснота за евентуално мнозинство, както и за евентуален нов редовен кабинет, БСП покани парламентарно представените партии на разговор за цените, доходите и държавния бюджет за 2023 година. По закон сметката трябва да бъде внесена до края на месец октомври. На този фон държавата търси нови 200 милиона лева, като емитира нов дълг с държавни ценни книжа, а експерти прогнозираха, че с покачването на инфлацията в страната лихвите по кредитите също тръгват нагоре. Всичко по тези теми сега в новините. Започваме с политиката и Мариана Турманова. Добър ден! Парламентарно представените партии се събират на трета поред среща преди началото на 48-то Народно събрание. Първите две бяха организационни за първия работен ден на парламента, за това дали трябва да присъства руският посланник Елеонора Митрофанова и дали трябва да говори пред депутатите украинския президент Владимир Зеленски. Днешната среща ще бъде по политики, като основна тема ще бъде държавния бюджет за 2023 година, който трябва да бъде внесен в Народното събрание до края на месеца. То изготвят се два проектобюджета, два варианта на проектобюджет от служебното правителство. Какви са те и какво включват, се очаква да стане ясно тази седмица или най-късно в началото на следващата. Иначе бюджет 2023 година е сред първите задачи пред това Народно събрание, тъй като от него зависи дали ще бъдат продължени антикризисните мерки и за бизнеса, и за хората следващата година, дали ще има увеличение на доходите и дали ще има увеличение на пенсиите. Срещата днес обаче се очертава да е между БСП, Продължаваме промяната и ГЕРБ, които потвърдиха, че ще присъстват. Категоричен отказ има от Демократична България, Възраждане и Български възход, които смятат, че първо трябва да бъде открито 48-то Народно събрание. ДПС за сега пазят мълчание за това дали ще участват в срещата, а тя идва на фона на отчетена рекордна инфлация от Националния статистически институт от 18,7% на годишна база. Срещата започва след час. Очакваме да чуем и какви са предложенията на партиите. От парламента информация на Мариана Турманова. Благодаря ти. Оставаме на тема финанси. Очаква се покачването на лихвите по кредитите да се продължи да се увеличава за сравнително дълъг период. Това прогнозира пред нова финансистът Левон Хампарцумян. Покачването на лихвите ще е част от световната тенденция по вдигането на лихвените проценти. Ще бъде плавно, ще бъде с части от процента или с процент нещо, но може да очакваме период от относително дълъг период с относително високи лихви. Пример, именно за да се ребалансират нещата в икономиката. И това не е само войната в Украйна, ковида и така нататък. Какво означава какво да относително високи лихви? Ако може ли сега някой, който плаща 700 лева, утре да се събуди с 1000 лева кредит? Няма да е веднага. А след колко време? Няма да е веднага. По-скоро ще се събуди с 840 или 850. Това ще бъде постепенно. Ще зависи от това основната лихва в еврозоната, как се движи, света как се движи, очакванията за стагнации, рецесии. Още штрихи по темата финанси. За поредна седмица държавата ще потърси 200 милиона лева допълнително нов дълг под формата на държавни ценни книжа, съобщава Националното радио. До сега от вътрешния пазар са изтеглени малко над 2,45 милиарда лева, като емисиите стават все по-неизгодни за държавата, защото те протичат при сравнително слаб интерес от страна на инвеститори.
предложението за продан на настоящия аукцион държавни ценни книжа с за 5 години и половина при фиксирана лихва от 3,2%. Проблем в работата на голяма търговска верига затвори до обяд магазините им в цялата страна. Бележки върху входовете на магазините информираха клиентите, че няма да работят, докато ситуацията не бъде разрешена. За ново от веригата обясниха, че въпреки, че магазините им стартират работа отново, ще има забавяне при обработването на поръчките на касите и издаването на касови документи. Прокуратурата ще иска екстрадицията на руския хакер, за когото беше установено, че е извършил атаката срещу 14 държавни институции. През уикенда по време на хакерски удар бяха натоварени неуспешни опити за блокиране на страниците на президентството, на част от министерствата, на медии, летища и банки в страната. Няма нанесени щети, не са изтекли и лични данни, уверяват от институциите. Заместник главният прокурор обяви, че разследващите знаят пълните данни за самоличността на лицето, както и точния му адрес, но остават скептични, че екстрадицията ще се случи, защото хакерът се намира на територията на Руската федерация. Ако това е официална поръчка от страна на руските власти, стигането до един извършител толкова бързо и толкова лесно, на практика би било абсолютно невъзможно. Тоест, ако предположим, че сме стигнали до правилния човек, то по всяка вероятност не е поръчка. А някой си играе, търсейки известност или някакъв едноминутна слава, да речем. Аз би го приел по-скоро като предупреждение. Когато атакуваш официалните сайтове на една държава, не го атакуваш събота неделя, когато нацията спи и яде, а го атакуваш днес в работен ден, примерно, в понеделник сутрин, да блокираш дейността, да всееш максимално количество паника и разстройство в областта на киберсигурността, да видиш всъщност как реагира ответната страна. И си правиш по-нататъчни изводи как да продължиш да атакуваш въпросната държава. Междусъседски спор за количка с дърва е повод за въоръжение екшен в Стражица. Вчера психично болен мъж вдигна полицията в града на крак. Днес продължава издирването на пистолета, с който задържания взе за кратко за заложник съседа си. Междусъседският спор започна вчера след обед във вилната зона край Стражица. Адвокат Николай Ангелов се опитва да изгони от имота си и свой съсед, насочвайки законно притежаване си пистолет. Съседът му, психично болен, взема оръжието и адвоката за заложник. Поне така е подаден първоначалният сигнал към полицията. По-скоро подаването на сигнала така са реагирали. И оттам се създаде този смут в обществото. В опит да разреши заложническата криза на място пристига и психолог. Определете буферна зона, до която бъдем, след като има и цивилни лица. До първата вила слизте. Това е психолога на дирекцията. Слизте долу, ако обичате. Окей. Долу до полицейските автомобили да е безопасни за вас. Така, единият от замесените в спора, адвокат Николай Ангелов, успява да напусне вилата си. Когато полицията влиза в имота му, се оказва, че барикадиралия се съсед го няма. Взима пистолета от него, тръгва с пистолета, слиза в град Стражица. Кметът на Стражица, който е бивш полицай, познава и двамата участници в спора. Познават се от години, не с двамата. Доколко знам, са се скарали за една количка дърва. 5 часа след началото на скандала, психично болният мъж е задържан, но без пистолета на съседа си. Тя си има. Мъжът е задържан за 24 часа, назначена му е психиатрична експертиза. Проверява се досиета му в Държавната психиатрична болница. При потвърждаването на медицинската експертиза обвиненията ще бъдат свалени, а той отново ще бъде настанен в диспансера. За новините на Нова, Мартин Георгиев. И още деня, днес трябва да бъде изписан шофьорът на камиона, който прегази 19-годишно момиче в столицата. 59-годишният Валентин Иванов беше настанен в Пирогов, но вече е в стабилно състояние. Разследването по случая продължава. Според първоначалните данни, камионът се е движил с около 60 км в час при ограничение от 30 км в час заради пешеходната пътека. Очаква се да му бъде наложена мярка за задържане до 72 часа. Президентът и върховен главнокомандващ на въоръжените сили на Република България Румен Радев ще посети учебния полигон Ново село, за да присъства на официалната церемония по поемане на ролята на рамкова държава от страна на Италия за бойната група на НАТО, която беше разположена на територията на България. Звеното беше създадено в началото на годината, за да укрепи силите на НАТО в региона. Групата е част от нови бойни единици на Алианса в Прибалтика, Полша, Унгария, Румъния и Словакия, в отговор на руското нахлуване в Украина. Целта е да се засили сигурността по източния фланг на Алианса.
Украинската столица беше подложена на нова атака тази сутрин. Няколко експлозии избухнаха след удари с дронове камикадзе. Съобщава се за най-малко един загинал. Междувременно продължават ожесточените сражения в Донецка област, където цел на руските сили е град Бахмут. Серия от удари с дронове камикадзе разтързи Киев към 7 часа днес. Пострадали са няколко жилищни сгради, написа в Телеграм кметът на Киев Виталий Кличко. Час по-късно, малко след 8, последваха нови взривове, в момент, когато много хора отиват на работа, а децата се отправят на училище. Поразени са сгради близо до централната гара в Киев. Днешната атака става седмица след като украинската столица беше ударена от няколко руски ракети в час пик, при масиран обстрел в цялата страна, при който загинаха 19 души. През последните седмици Украина съобщи за поредица руски атаки с дронове иранско производство. Иран отрича да е доставил дроновете на Русия, а от Кремъл не са коментирали. Продължават тежките боеве в Донецка област. Нашествениците хвърлиха срещу нашите сили всеки, който можаха, включително 2000 престъпници. Това са затворници с дълги присъди за тежки престъпления. Те се държат на фронта не само с пари, но и с обещание за амнистия. Град Бахмут е следващата цел на руските сили в бавното им настъпление през района на Донецк. След като превзеха ключовите индустриални градове Лисичанск и Северодонецк през юни и юли, а Соледар се намира северно от Бахмут. Във вечерното си обращение Зеленски също насърчи украинците да намалят потреблението на електроенергия заради нанесените от руските ракети щети по енергийната инфраструктура. Украинските власти съобщават за голям пожар в енергийно съоръжение в Днепропетровска област след ракетен удар от тази нощ. Учение на ядрените сили на НАТО започва днес в Белгия и ще продължи до 30 октомври. Маневрите са редовни, провеждат се всяка година и нямат пряка връзка с войната в Украина, уточни миналата седмица генералният секретар на Алианса Йенс Столтенберг. Отново у нас протест в центъра на Пловдив. Десетки граждани изразиха недоволството си срещу предстоящия пробив до водната палата. Проектът на общината предвижда изграждането на транспортен подлез до река Марица, който да облегчи трафика в центъра на града. Подлезът ще е на две нива. Хората се страхуват от пропадане на булеварда, както и че подпочвените води могат да предизвикват свличане на техните къщи. От общината за сега отказват коментар. Срокът за завършване на обекта е края на 2023 година. Искам да питам, кой ще ни обезщети, като ни паднат къщите на главите? Кой ще ни възстанови тия загуби? Или пак ще ни сложат в някой фургон и ще ни дадат по 300 лева? Изобщо не е обсъждано с гражданите. Проектът е абсолютно апокрифен. Пожарнико ли отдолу не могат да минават? Абсурд! И най-вече 4 лентов път до училище. Тези деца, как 2000 деца учат тази сграда, как ще преминават тези 4 лентов, този 4 лентов път? Пълен абсурд! Това кръгово движение, което беше реализирано и което в момента работи, според мен е оптималното решение. То би трябвало да остане. Заради високите сметки за отопление, хотелиери искат помощ от държавата. От бранша се надяват част от фактурите да бъдат покрити от бюджета. Възможно ли обаче това? Антон Чевдаров с повече по темата. Цената на тока е почти фатална за хотелиерите в момента. Разходите за електричество са все по-трудни за покриване и затова е възможно част от собствениците въобще да не отворят хотелите си през зимата. Пред такъв казус е изправен и Кирил Зашев. Неговият хотел с 60 места капацитет миналата година плащал понад 5000 лева месечна сметка. Сега Зашев очаква тя да е с около 1000 отгоре, което прави реален вариантът хотелът да затвори. Съвсем възможно е и то говорим за хотели на тип семейен, тип по-малките хотелчета, които ние не работиме с големи туроператори, защото просто капацитета ни е по-малък и услугите, като предлагаме, смисъл като спа, процедури и така нататък, не са конкурентно способни на големите хотели, смисъл на 4-5 звездните. И за това хотелиерите се надяват държавата да помогне. Примерно, ако има някакъв механизъм по средства, с които се в момента се превеждат за възстановяване след COVID или има някакъв друг вариант, може би да подпомага част от сумата. Служебният министър на туризма Илин Димитров заяви, че предложение за компенсации вече е направено.
но дали ще бъде взето предвид, говоря за компенсации и таван на тока и на гъста, зависи от народните представители, които трябва да гласуват бюджета в Народното събрание. Туристическия бизнес имаше искане относно безакцизно нафтово гориво. Отново заради нафтовите стопанства, които са по зимните курорти. Там ще видим дали ще бъде прието и то. Предложили сме това, което е било досега, а това е добро за бизнеса. Интересът и запитванията в Банско за предстоящия сезон вече са много сериозни. Въпреки това, с точни цени на услугите, хотелиерите все още не са готови. Козметиката също поскъпва заради по-високите разходи. Производителите се готвят за нови по-високи цени на парфюми, кремове и гримове. А заради инфлацията на щанда, потребителите вече купуват по-малко и по-евтини продукти. Това показва проверка в рубриката На твоя страна. В тази фабрика в Пловдив се произвеждат козметични продукти за коса, тяло и лице. Всеки етап от пътя им към щанда вече е свързан с нови, по-високи разходи, разказва собственикът Христо Драмов. Цените на суровините, цените на електроенергията, цените на логистиката. И разглеждайки ги като някаква съвкупност, всички тези показатели, те дават отражение и върху цените на козметиката. Естествено, това ни кара или да вдигаме цените до определена стоеност, до която пазара може да поеме, или да търсим варианти на промяна на формулите. И от производството на козметика към това на парфюми. Всяка доставка на основните съставки, които използват в тази семейна фабрика в подножието на Розовата долина, идват на по-високи цени. Пътят на ароматите започва от Франция, а тук придобива завършен вид под формата на стотици съчетания. Всяка година има лек ръст на цената на компонентите, но тази година на всяка доставка има променена цена. Средно увеличението на себестоимостта на един парфюм е над 50%. Неминуемо трябва да се пренесе и върху продажната цена на продукта. От производителите до търговците офертите също вече са с актуализирани цени. Определено в дермокозметиката и селективната козметика крайният потребител няма да усети така едно драматично или шоково увеличение на цените. Естествено, когато има увеличение в много по-висок процент, тогава вече става непосилно. Един минимален процент ще бъде предаден по веригата към крайния клиент. До края на годината търговците по-скоро не очакват по-високи цени. Нов ръст на щанда обаче се очаква през следващата година. По-сериозно осезаемо ще бъде в по-селективните брандове, които използват именно по-голям асортимент от етерични масла, парфюмни нотки. По-малко ще се наблюдава по-скоро в термомарките, които са насочени предимно с цел лечение или коригиране на даден проблем. Ударът на инфлацията вече се усеща и на щанда, отчитат и производители, и търговци. Тя се отразява както на потреблението, така и на преориентиране на част от потребителите от продукти от един ценови клас към друг ценови клас. От друга страна се забелязва едно леко разреждане на покупките. Клиентът не изневерява на марката, която харесва, но купува повече, когато съответната марка е на определена акция. За новините на Нова, Георги Георгиев. Така изглежда денят до момента. Следим темите в развитие. Още новини в емисията в 16. Сега следва Спорт и време. От нас хубав ден. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на Нова.